Това са съвсем истински истории на хора от плът и кръв, нечии деца, изпаднали в съвсем осезаема беда. И наричаме сексуални работници, понеже и проституиращи малко така се възприема като дума с негативен оттенък. Трафикът на хора е игра с човешките мечти, злоупотреба с желанието за един по-добър живот. Чувствали са се, да кажем, недостатъчно ценени, дали от собственото си семейство, дали от връстниците си, дали някой се е подигравал с тези хора, като са били по-малки деца. Наричат я индустрията на греха, но тя е много жесток бизнес, защото вкарва в дяволска игра много изгубени души, жадни за обич и близост. Знаем, че съществува. Трафикът на хора не е от вчера, но за първи път сега придоби осезаеми размери на голямо бедствие. Изчислиха я и дадоха рамка. Индустрията на греха възлиза на 1,3 милиарда печалба. По груба оценка. Освен, че я вади на първо място като обект на организираната престъпност, дава и мащабите на греха с хилядите погубени души. Обикновено е феноменът трафик на хора, разбира се престъплението, но това наистина е едно бедствие, защото касае наистина потъпкване на жестоко потъпкване на човешките права и за съжаление не е ясно какъв е мащаба. Нашия клиентче наскоро, той вече е млад мъж, разказва за ужасяващи начини, по които е биван експлоатиран, ужасяващи ситуации, в които живота му е бил изложен на риск, защото в едни сайтове, които са известни на страната ни и за обект на разследване, много често има обяви за сексуални услуги от мъже. Този бизнес е оценен през разказите на хората, станали негова жертва. Атанас Русев е от екипа, който обикаля Германия, Австрия, Белгия и Холандия и говори с хората от витрините, от улиците и баровете. Понеже най-много така интервюта имахме по отношение на работещи в Белгия и Холандия, на така наречените витрини, там средното плащане от клиент е 60 евро на клиент. Съответно, една смяна, така да го кажем, обикновено между 10 и 12 клиента се казва, че приемат. Трябва да се има предвид, че тези, които работят на улицата, обикновено работят с много повече клиенти. Ако едно момиче на витрина или в публичен дом обикновено работи с 10 на 12 клиенти, на улицата те могат да стигнат и до 20. И не винаги пътят към витрината, към клуба или към улицата започва с обещания за много пари. И често в началото парите са добри. Това е някакво зарибяване. В крайна сметка трафикантите в последствие почват да ги вземат тези пари. И тези хора много често се оказват всъщност без пари. И зависими от... И зависими много често и от трафиканта. То от една страна е и емоционална такава зависимост, много често нали, си се влюбват в своя трафикант. И само обещанието за ухорен и луксозен живот, дори за блясък и слава, определено не е достатъчно сигурна стръв. Профилът на потенциалните жертви обикновено е друг. Пострадали от насилие в детска възраст, неглижирани от семействата си, отхвърлени от връстниците си. Или това са души, които купнеят за внимание близост да бъдат значими в очите на някого. Трафикът на хора е игра с човешките мечти, злоупотреба с желанието за един по-добър живот. Едни от най-тежките ни случаи на трафик на хора са именно на момичета, които са искали да избягат от системното насилие, в което са живеели, намират един принц на бял кон, който им обещава по-красив живот, по-добър живот, който им прави подаръци, който ги обича, който им обръща внимание, обича, пак казвам в кавички, и те вярват, че този по-добър живот е възможен. Те се захващат за тези хора, те се свързват с тези хора и много често тези хора се оказват техните трафиканти и всъщност престъпниците, които ги вкарват в мрежата на трафика. А трафика с цел сексуална експлоатация много често прелива и в други форми или обратното, други форми на трафик, като джебчийски кражби, като трафик на бремени жени с цел продажба на новороденото, прераства и в сексуална експлоатация или и трудова експлоатация, защо не и двете. Умелата манипулация на жертвите, насилието над тях и дрогата осигуряват другата сигурност на трафикантите и сводниците. Мълчанието в съдебната зала, което е гаранция за безнаказаност. Самите потърпевши толкова изпитват чувството на основно страх, дори бих казал преди вината, от това, че те ще бъдат, как да кажа,
посочени с пръсти, тотално тритнати от всички, защото това нещо им се случва. Децата, които са пострадали от сексуално насилие, попадат в ситуация на експлоатация без дори да осъзнават, че са експлоатирани. Те нямат познание за това, че са сексуално експлоатирани. За тях някой техен приятел им е казал, че могат да изкарат пари или че някой може да ги почерпи с храна, с нова дреха, с поредната доза наркотици. Много често те застават в една съдебна зала и жертва казва: не, чакайте, аз не съм жертва. Всъщност, нали, изкарах едни пари, където ако си бях на село, щях да умра от глад, но в крайна сметка това не може да е довод, тъй като някой в крайна сметка ги е взел тези пари. Попаднали в мрежите на сводниците от деца с пречупена психика, зависими от дрогата, често жертвите стават истинска златна мина за трафикантите чрез най-немислимата търговия и нечовешка част на този бизнес. И много често проституиращите използват наркотични вещества, за да се справят с целият този стрес емоционално. Напрежение, изтощаване, и понеже често клиентите също търсят този тип допълнителна услуга, и момичетата на практика продават такива кокаин или някакви синтетични наркотици и така нататък. Много често се случва. Когато говорим за жени, които са обект на сексуална експлоатация, те не винаги имат възможност да използват предпазни средства, не винаги имат възможност да полагат грижи за своето здраве, и забременяването често пъти е част от техния живот. Зависимост от това колко жестоки са трафикантите, или бебетата биват абортирани, или ако жената, нали, остане и бременността напред, бебетата много често биват продавани. Съхранили себе си майчиното чувство, някои жени отчаяно търсят спасението за себе си и детето, заченото в греха на проституцията. Дойде в нашия център, бебето й беше почти новородено, беше съвсем мъничко. Цялото тяло на тази жена беше обгорено от цигари. Представете си, години наред, човека, който до вчера е обещавал да ви обича завинаги и да се грижи за вас, да гаси цигарите в тялото ви и да ви води човек след човек. И тя намери сили да избяга от ситуацията на трафик тогава, когато беше дочула разговор, че детето ще бъде продадено. Родили по 2-3 пъти, прехвърлили 30-те години, жертвите на сексуална експлоатация стават ненужни за своите трафиканти и се връщат към обречен живот, често нуждаещи се от постоянни грижи. Болести, предани по полов път, включително ХИВ инфекции. Имаме такива лица настанени в нашите приюти. Много често такива лица, поради тежко да кажем насилие, което са преживели в детството си, са отключили редица психологически проблеми. Тези медицински осложнения вследствие на проституцията и на тази сексуална експлоатация и брутално, така бих казала, насилие, са усъкатили човека, така че той реално има нужда до животно да бъде подкрепен и медицински, и от специализиран персонал и социални работници. Дали предрешен като лавърбой или принцът на белия кон, дали с директно предложение за добри доходи, трафикантите работят в групи, които вече нямат познатата от близкото минало иерархична структура. Има вече български групи, които са инвестирали включително в публични домове или апартаменти, или някакви други бизнеси, които се използват за прикритие всъщност на предоставянето на такъв тип услуги. И то е малко едно преливане между бяло и сиво и черно, но риска за организаторите е много по-малък. Той вече е част от легалната икономика на практика. Индустрията на греха печели дори от пандемията. Виртуалните услуги с минимални инвестиции в техника се развиха до огромен по своя мащаб и печалби бизнес. Фирми, които предоставят такава техника, ти си я монтираш вкъщи и след това предлагаш такива еротични шоута. Даваш си там картата, банковата сметка, клиентите плащат, част отива за този, който ти е осигурил техниката, част остава за тебе. Най-често смятаме, че индустрията на греха е нечия друга отговорност, чуждо престъпление. Но всъщност тази индустрия се храни с дефицитите на разбиране, приемане и общуване, в които съучастници сме всички.